На 26 април 2013 година се дава ход на поредния участък от мащабния проект за разширението на метрото в София. Той е от Младост 1 до бизнес парка в Младост 4. Трасето започва от метростанция Младост 1, като източно от станцията то се отклонява на юг в посока на бизнес парка в ЖК Младост 4. Новоизграденият участък е с дължина 2,7 км и с 3 подземни метростанции. Тук тунелите са двупътни с многолитни стоманобетонени конструкции. Трасето минава под един от най-оживените булеварди в София – булевард Александър Малинов. Затова по време на строителството движението по него не е спирано, а само частично е ограничавана неговата ширина. С оглед по-бързото възстановяване на пълният профил на булеварда, тунелите са изпълнени предимно по милански метод с носещи шлицовани стени с изолиращи гумени ленти между отделните части на стените. Първата метростанция от участъка е разположена между Младост 2 и Младост 3 под пътното платно на булевард Александър Малинов в участъка между улица Свети Каприян и улица Филип Аврамов. Тя е с 2 вестибюла с общо 6 входа, разположени на тротоарите на булевард Александър Малинов в близост до кръстовищата му с двете улици. Това позволява ефективно транспортно обслужване на интензивно застроените жилищни сгради, търговски и офисните сгради в района, а така също интензивният наземен транспорт от по-далечните части на ЖК Младост 2 и 3. Подлезните части към двата вестибюла на станцията се използват и за градски подлези за безопасно пресичане на булеварда. От тук трасето продължава подземно под пътното платно на булевард Александър Малинов, за да достигне до следващата станция, метростанция Академик Александър Теодоров Балан. Тунелите между двете метростанции са изградени по класически милански метод. Първоначално са изпълнени надлъжни шлицовани стени с изолационни каучукови ленти между вертикалните им елементи. Така, без да се изкопава почвата, между тях е изградена покривната плоча, а след това под защитата на стените и покривната плоча са извършени изкопните работи. Последна е изпълнена дънната плоча и са обработени вътрешните повърхности на шлицованите стени с армиран торкрет и хидроизолация, след което е бетониран железния път. По време на строителството на метрото е обновен и булевард Александър Малинов, който вече е с по 3 ленти във всяка посока, ново лед осветление и нови тротоари. Втората метростанция от участъка се намира южно от кръстовището на булевард Александър Малинов и улица Академик Александър Теодоров Балан. С 6 си входа към двата вестибюла, станцията позволява обслужване
на по-голямата част от застроената територия на двата съседни микрорайона на жилищния комплекс Младост 2 и Младост 3. В зоната на обслужване попадат много големи търговски комплекси и офисни сгради. Освен това, по-напречно разположените улица Академик Александър Теодоров Балан и улица Доктор Атанас Москов има интензивен довеждащ транспорт от по-отдалечените части на съседните микрорайони на жилищния комплекс Младост. Станцията е с едноетажна монолитна стоманобетонена конструкция от безколонен тип в участъка на перона и двоетажен колонен тип с два реда колони в участъците на вестибюлите. Изградена е по открит способ в котлован с откоси, равни на естествения откос на плочите. Метростанция Бизнес парк е най-сложната за изпълнение от този участък на метрото. Тя е подземна и потънала на значителна дълбочина поради преминаването на трасето под река Банишка с дъно на коритото, разположено на 5 метра от терена. С оглед използване на пространството, укрепено с масивни шлицовани стени над станцията, образувано при изграждането и над нея, е изграден подземен паркинг за 100 коли. Метростанцията има изключително важно значение, тъй като обслужва най-големия технологичен комплекс в Европа, където работят над 20 000 души, плътно застроена част на жилищния комплекс Младост 4, няколко учебни заведения в района и трафика в автобусни крайградски линии, навлизащи в комплекса от околовръстното шосе. Разширението на линията в южната посока на метростанция Бизнес парк свързва този пътникопоток с центъра и останалите части на града, където преминават линиите на метрото. Предвид бързото разрастване на София, след третата метростанция се предвижда по-нататъчно перспективно удължаване към околовръстното шосе на града за свързване с лифтовата станция на Национален парк Витоша. Този лъч на метрото вече обслужва над 90 000 нови пътника дневно. Така те спестяват над 35 000 часа дневно от пътуване с наземния градски транспорт. Задръстванията в квартал Младост вече намаляха драстично, което от своя страна води до значително намаление на отделените в атмосферата вредни газове с над 12 000 тона годишно.